Здравейте, дами и господа, аз съм Хексмен БГ и днеска имам, както знаете, както пише долу в заглавието, лоша новина имам, която 100% на някой от вас няма да ви хареса, защото, как да кажа, компютъра ми се предсака, т.е. опитвах се да изтегля Batman Alt the Best, една игра, която, нали, доста яка беше, я гледах. И като се опитах да изтегля, нали, влязох в YouTube, нали, как да се изтегля. Имах още преди това един проблем. Който не можех да тегля от Замунда Лед игрите. Но той пак ли се оправи и след това не знаех откъде да тегля. Влязох в YouTube, написах как се изтеглям. Не можех да намеря нищо, докато не излезе един видеоклип. Прегледах го и кой да каже, влязох в сайта, нали, там, който пишеше. И влязох, аз инсталирах го. Чака да се заради, отворих файла, мислех, че ще е готово, вече се е стеглило. И то аз мислех, че вече е готова играта, нали, исках да сливам за тази игра. И за това докато чаках, отворих я и ми излязоха над 6-7 неща. Програми, 6-7 програми. И изключих го, нали, защото тогава още бяха заредили файловете. Изключих го и мислех, че ще се махна тези програми, но не е така. Останаха си, блокирам компютъра. Блокирам компютъра и, нали, включих го. И викам, добре, или ще ля стае. А най-накрая, както се гледа в YouTube, нали, такива забавни неща, смешки и такива работи. Изведнъж ми излиза някаква програма отдолу с някаква катерица, която не спира да ми излиза постоянно. И в този факт компютъра се прецака, излязоха на 7-8 програми, файлове, не знам ско, изтрих ги. Само и тъс тъпата катерица остана. Промени ми почти всичко. Ама всичко. Добре, това скепа. Добре, сега да продължавам. И само катерицата остана. Тя беше лайзла от всички, защото докато влизах такива, стигнах с мап, поиграх такива, ай да сливам, ай такова. И един момент, откъде е дошло, вкарам в някой сървър, по-скоро в някакъв сайт, после да продължа. И след, нали, Тривиадор и такива работи. И общо взето взе да ме префърля в някои сартове, през една секунда иззъше пак иззъше. И аз се трябваше да го трия и го оставяш телевизора. И общо взето изведнъж компютъра угасна. И това. Компютъра угасна и по-скоро аз го изключих и което е много тъжно, защото не мога да правя някои клипове, нали, да слагам интрото и такива работи.
Или сте го правил от телефона, но... Как да кажа, просто как вече да снимам на компютъра. Или трябва да се смени компютъра, т.е. монитор и компютъра и всичко трябва да се смени. Освен клавиатурата и мишката. Или да намеря начин как да премахне вирус. Ти някакъв вирус. Азия. Тъй. И затова няма да има много клипове, нали, от компютъра, въпреки че лисна... Чакай, обърка. Аз почвам, супер. Общо взето, също съжалявам, че не съм качвал доста време клипове, но знаете, че качвам от време на време по някой клип. Преди една седмица или колко качих на FIFA Mobile. Беше доста яко, но малко изнервящо. Хей, не ме избирай. Що за коля? Пак ме избира. Yes. И още това е. И нека да продължим към да играем Тривиадор. Тя е много яка игра. Витуша слежи в БГ голяма тук. Защото... Добре. Мога по някое време, ако си купя нов монитор и компютър, супер. Yes! Супер. Бимбо, острова да ви господа. Бимбо. Времето. Пак яко. Така. Окей. Тежат са много, нали? Да. Кога съм Сколько съм на второ място? Добре, може да доизграем това. Например, ще дам много. Ау. Браво! Аз съм за зеления. Аз съм за зеления. Тъй, сега пак окей. Само да сте ме Дали? Знаех си. Но, зелен. Чакай, кой ли? Мой ред. Yes. Ето ще го направя, че
Или да го пия. Вид риба. Защото имаш така риба? Край на играта. Брат, трет място. Окей, няма проблем, брат. Окей. Така започва друг. Те, чакай. Извадете са по-бързо, бе. Окей. Да след звука за малко. Завладяване. Тъй. 45 май беше. Гати. На второ място съм. Само на трето да бъда шеста. Ле. Добре, той има едос. И първа. Добре, хора, това ще бъде този клип. Аз бях Ексмен. Не забравяйте да се абонирате, да харесате този клип и да го споделите с приятели. И да ударите бутона за лайк, моля. Ако съберем над 30 лайка, много ще ви благодаря. Както и 10 абоната. Това беше от мен. И чао, чао!